Здравейте, приятели! Показвам ви за продажба един страхотен 3-стаен апартамент, който има 2 спални, 2 балкона и 2 бани. Намира се в Сейнт Джон парк. Всички знаете, това е жилищна сграда с ниска такса поддръжка. Имотът се намира на 3-ти етаж и в него се влиза ето през това антре. Може би да започнем от него и после ще продължим нататък. Ето това е. Тук има някакви лични вещи, но няма значение. Това е антрето. Тук е първата баня. Тя е с душ кабина. Имота има нужда от малко ремонт, да се пояди се и да се монтира сантехниката. Като това е едната по-малката спалня, която също си има отделен балкон, и тоалетната, която ви показах преди малко. Това тук в дясно са лични вещи, те ще бъдат махнати. Иначе апартаментът е в перфектна кондиция. Ето вижте първата, това е малката тераска. Вижте каква уникална гледка имаме от тук. Ето тук долу на север се вижда град Банско. Това пред нас е един комплекс Свети Ивански. Тук имаме къщички и целият източен, югоизточен дял на Пирин планина. Ето го двора. Тук се вижда, вижте колко е зелено, колко е хубаво. Пак казвам, това е жилищна сграда с ниска такса поддръжка. Таксата е 4 евро за квадратен метър за година. Сега ще покажем. Ето спалната всъщност още веднъж, по-малката спалня, която честно казано изобщо не е малка. И сега ще отидем в хола. Ще покажем него и другата спалня с банята. Ето отново минаваме през коридора. Той също е доста голям. Тук може да се сложи гардеробче или обувалник, кой каквото иска. И това тук е хола, но не целият. Сега ще видите колко е голям. И от него се влиза във втората спалня. Тук имаме действаща камина, а това тук е мястото за кухнята. С всичките точки, вода, водопровод, как си му е реда. Както казах, имота просто има нужда от малко боядисване. И мебели, разбира се. Сега ще покажем другата тераса. Тя е огромна. Вижте колко голяма тераса имаме тук с югоизточно изложение. И от другата спалня също се излиза на тази тераса. Ето показваме я бавно. Погледнете каква гледка имаме само към източния дял на Пирин и дори и се вижда част от Родопи планина от среща. Ето така да покажа терасата още веднъж. Тук спокойно може да се сложи маса за 4-5 човека да си хапнат вечерно време на хладно. Вижте колко е красиво. Както казах, от тук се излиза и от втората спалня. Сега ще покажем хола от тук. Ето, вижте колко е просторен, слънчев. В момента даже слънцето е на запад, но ако дойдем утре сутрин, примерно до обяд, тук директно ще грее слънцето, защото, както казах, имота е с югоизточно изложение. От хола директно се влиза в другата по-голяма спалня. Тя е доста по-голяма, може би ето така да я покажем и него. Ето така. И от нея, както казах, също се излиза на този голям балкон. Имаме много прозорци, които се отварят, тилтват се. Ето вижте за какво говорим. Тук имаме нужда от малко ремонт. Т.е. има цепнатини, в апартамента никога не е живяно. Така че трябва да се отстранат и да се препоядиса. Общо взето това е. Иначе, както казах, имотът е в перфектна кондиция. Това е банята, тя си е стандартна, още от построяването. Имаме си място за бойлера, а в другата стая, както видяхте, имахме дори и бойлер, така че той също влиза в цената. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео. Ето така да покажа още веднъж.